Медицинският университет Варна беше домакин на международен научен форум с наслов «Неврогенеза на Черно море». Той беше осъществен с подкрепата на Националната програма Европейски научни мрежи на Министерството на образованието и науката. Без такса за участие в него можеха да се включат докторанти и постдокторанти. Участниците бяха приветствани от ректора на Медицинския университет Варна, професор доктор Валентин Игнатов, със специален поздравителен адрес. Темата на форума е свързана с образуването на нови нервни клетки в нервната система. Това се случва много обемисто по време на развитието, т.е. в голям обем стволови клетки произвеждат неврони и въз основа на това нашите мозъци са такива, каквито са като възрастни. След това, в периода около и след раждането, този процес силно намалява. Започва да се образуват други клетки, които взаимодействат с нервните клетки, но производството на нервни клетки, макар и да намалява, не приключва изцяло. И продължава в някои определени региони на мозъка, процес, който се нарича възрастова или адултна неврогенеза. И този форум събира заедно изследователи от ембрионалната, преди раждането, неврогенеза и тези, които се занимават с адултна неврогенеза. Ембрионалната или фетална, както е при човека, неврогенеза има отношение към заболявания като аутистичния спектър от разстройства, шизофрения, вродения интелектуален дефицит. Докато адултната неврогенеза пък има отношение към регенерацията на мозъка след увреда като инсулт или болест на Алцхаймер. В конференцията се включиха учени, клиницисти и специалисти по експериментална неврология и неврохирургия, които работят в областта на регенерацията на мозъка. Целта на срещата беше да се обменят опити и идеи. Присъстваха лектори от България, Германия, Белгия, Нидерландия, Франция, Испания, Швеция, Швейцария, Австрия и Гърция. С лекцията на професор Виланд Хутнер от Института Макс Планк в Германия беше поставено началото на научния обмен. Сред младите лектори беше доктор Боян Бонев, който работи в един от най-големите изследователски центрове в Германия. Моята група се занимава основно с рогата на епигенетиката и как механизмите, които са, не са свързани с гения, са свързани с части от нашата ДНК, която не е кодираща и не отговаря за гени, как тези механизми всъщност определят дали различни неврони ще се появят в мозъка и по кое време. Разглеждаме кои гени са активни в определени клетки, но една по една. И това е нещо, което има изключително голям потенциал. Конференцията със свой постер се включиха петокурсниците Лора Велева и Антон Младенов от Варненския медицински университет. Неотдавна, в рамките на първи европейски студентски симпозиум по анатомични изследвания, те спечелиха първа награда със своята научна разработка. Организатор на проявата беше Европейската асоциация по експериментална морфология. Доктор Димитър Стайков, лекар-невролог в Австрия, освен с лекцията си, се представи и с картините си. В курорта Албена участниците в престижната международна среща прекараха много пълноценни и емоционални часове и си обещаха да се срещнат отново. За спомен те оставиха подписите си, като пръв се подписа директорът на Научно-изследователския институт в Медицинския университет Варна, професор Антон Тончев.